приятно ми е да посрещна Михаела Маринова в студиото на Planet Boy. Ще си поговорим за новата ти песен. Аз бях от първите, които видяха видеото веднага след твоя лайв. Виж колко съм в тон. Просто съм се постарала в твоя чест, Миша, и твоите сенки са розови, красиви. Да, бях от първите, които видяха видеото към Нитю. И много ми хареса. Мисля, че са били рискови снимките заради вълците в кадрите, но ще ми разказваш за видеото малко по-късно. Първо, как се чувстваш? Като се е на им рожден ден. Наистина? Да, някакво много ми е преповдигнато, много ми е щастливо. Така ми започна сутринта. Всъщност се успах за премиерата си, но това ми се случва доста рядко. Може би от прекалено вълнение вечерта преди да заспя, мислейки за този ден и въобще как ще го стартирам в офиса на Virginia Records с балони, с кексче, с бомбони. Все едно наистина имам празник и рожден ден и то наистина си е така. Това е празник. Това е празник за музиката като цяло, за моята музика, за музиката на Михаела и за празник за работата на целия екип на Virginia и всичко това, което постигнахме като резултат. Предполагам, само не съм сигурна, сега ти ще потвърдиш или ще отречеш, че песента сте създали на хубавите лагери, които организирате. Точно така, София Songwriting. Точно така и работиш където и вие ни бяхте на гости. Да. Работиш с обичайния заподозрян Монолар, с когато искам много специално да поздравя от ефира ни. Липсва ми да го виждам на живо. Той е страхотен. Да, той наистина е страхотен и като човек, и като продюсер. Много е важно като човек да си готин, защото това влияе много на химията в студиото и след това вече пък, когато има и много голяма доза талант, съвсем пък се получават нещата. Тук ще те изненадам обаче, защото освен Монолар в студиото, работих и с Виталий Езекиев, с който работя за първи път. Ние се познаваме от страшно много време, покрай приятели, покрай колеги, имаме страшно много моменти заедно, купони, забавления и така нататък. Но никога не сме попадали в едно студио заедно. Сега как се случиха нещата? На последния ден от София Songwriting Camp, тъй като там ни разпределят по отбори всеки ден, аз попаднах в този отбор Монолар и Виталий Езекиев. И бях такава, влизам с двама продюсера, единия е румънски, другия е български. Интересно, в смисъл, че интересна комбинация, интересно комбо се получи между нас тримата. Те много се, двамата веднага кликнаха си, да, усетиха се и аз им казах, вижте какво, вие работите по продукцията, аз измислям канто и текст. Да. И това е, и го правим. И за 5 часа тази песен стана готова. Има всички необходими неща да се превърне в хит, може да се запееш лесно. Много ми харесва. Някаква подробност по текста, от какво се вдъхнови. Така, 100% всеки един артист дълбоко в себе си, когато мисли какъв да бъде текста, кечи фразите и абсолютно всичко, 100% преживява нещо. Нещо от личния живот го вдъхновява и го води. При теб така ли се получи? Да, аз в момента съм много щастлива в личен план. Може би и затова тази песен е отражение на душата ми чисто като танц, като веселие, смях и така нататък. Повлиях се вероятно от Александър по някакъв начин и това, че на този етап просто наистина той е от изключителна важност за мен в живота ми, не ми се ще това нещо да свършва и затова по-скоро му пея, че имам нужда от него и че не искам той да си отива. Определено звучи като приятно настроение. Тоест, да. Четейки текста, може да си представиш, че може да бъде изпята с много по-друг емоционален тон. Песента? Да, точно така. Може да бъде и балада, между другото. Много добра балада. Драматична, но може и да бъде една много весела и готина песен. Добре, предлагам сега да пуснем визуализацията и след малко да говорим по кадрите. Фокусираме се върху визуализацията към Нио и сега нещо много интересно. Пренасяш ни направо в гората. Да. Истински вълци ли виждаме? Истински вълци ли абсолютно, виждаме? Как абсолютно. Как се чувстваш, когато стичаха към теб? Първо да ти кажа, че не съм спала цяла нощ преди снимки. Това е изключително важно, защото трябва да си много свеж на следващия ден. Аз от вълнение не можах да заспя и от страх, че ще съм близко до тези две немалки същества. Да. Те се оказаха обаче толкова възпитани. Те са родени за камерата. Те бяха по-фотогенични от мен. Аз се комплексирах от вълците, разбирате ли? Особено в кадъра, в който аз седя в гората, имаше малко сюрреализъм.
аз стоя в гората на футьол с лампа, се едно съм си в хола, ама гората ми е хол, разбирате ли? И двата вълка до мен, така сложени, и те за да стоят и да гледат. Единия по-големия, единия беше по-голям от другия, беше му батко, те са братя. 70% вълци, 30% куче, смятате. И едното голямото, големия вълк, той нямаше проблем. Те му казват, гледай в камерата, и той гледа, ма и позира, разбираш. Обаче другия по-малкия, той беше на 3 месеца, той не можеше да стои, защото му се играеше непрекъснато, нещо му се скачаше, хапеше и така нататък. И за да му привлекат вниманието и да гледа в камерата, са надвесили над камерата една сурова пържа, която се размята, е така, разбирате ли, около мен мирише на сурово месо. А този малкият го преместим, той първо беше от външната страна и казват, бе, дайте да го преместим от вътрешната до Михайла да застане. Леле, изтръпнах през цялото време, играя го такава, че пея, обаче вътрешно само се моля това същество да не се обърне и да не ми захапе крака. Е, те са възпитани, 100% усещат енергията. Много, много възпитани, бяха железни на терен. И така. Кой знае кой ме бълват? Снил ме видео с Михайло Маринова, брат ми. О, ти представаш ли си, как си говорят? Много харесвам, примерно, първата песен, дебютно. От тогава ми е любима. И аз така, стъпка напред, проходи. Да, уникално просто. Но видеото беше много, много забавно. Аз първи път работя с този екип, Виктор Чучков като режисьор, иначе с Albion Films. Работим за втори път заедно покрай сериал. Там също се запознахме на снимачната площадка и ни се получи доста, доста добре и затова решихме да повторим. Я кажи за... така ти казваш, има един сюрреализъм, нали? Хола да. Ти е, гората ти е хола, но има да. И малко такова усещане, че ти имаш свръхспособности. Uh-huh. Успяваш да контролираш ситуациите, да. Нали? Виждаме... Малко като... Виждаш ли как държа една... Да, едно глобуще, една сфера, да, в ръцете си. Това беше моя идея, между другото, и се радвам, че Виктор Чучков така откликна готино на нея. Защото този глобус всъщност символизира за мен лично света на Михайла. Смисъл, че всичко тук, всички тайни, всички неща на Михайла се крият в това глобусче, и което пък всъщност блести. Нали, има отблясъци и така нататък. Но знам защо ме питаш, защото сме си говорили на тема позитивизъм, енергия и така нататък. Аз много вярвам в И не само, и защото неща. Ти някак си помагаш, според мен, чисто визуално изглеждаш така, че помагаш на други двама души всъщност да са по-близко да до себе. Да са по-близко един до друг, да съм една фея на любовта. Айде така, орисница, да поръсвам върху хората само и само любов. Да. Да, силата на мисълта тръгна в тази посока. Да. Вярваш в нея? Вярвам в силата на мисълта, вярвам в Вселената, вярвам в съдбата, вярвам, че човек иска ли нещо много силно и работи ли обаче за него, то ще се случи. Може да не се случи сега, може да не се случи и след 2 години, може да не се случи и след 5, но то ще се случи в момент, в който е писано да се случи. Затова хората нека не губят вяра, а да си чакат своя момент. Докато работят здраво и усилено. Точно така. Правим музикална пауза и продължаваме след малко. Връщаме се обратно в студиото на Planet Boy с Михайло Маринова. Ние на гости представя последния си сингъл заедно с визуализацията Need You. Обаче сега, Миша, те вкарваме в рубриката Blitz, чисто нова за нас рубрика. Бързи въпроси, бързи отговори и със целта викам моя колега Балан, за да поеме интервюто. Че ли Балан? Не, не, аз Балан не искам да ме интервюира. Блин, какво става? Искам! След малките пререкания, които имахме с тази прекрасна млада дама, е ред да продължим. Мила моя Михайла, от мен да мине. Вадя си пищовчето. О, за нашата нова бранд ню рубрика. Пак ще стана. Умните записват, глупави помнят. Вярно е, браво. Блиц, много готина рубрика. Със сигурност си го играла този матч. Или. Избираш едно от двете, които ти предложа, без трети отговор. Започваме, готова ли си? Да. Инстаграм или Ютуб? Инстаграм. Добре. Филм или сериал? Сериал. Телефон или лаптоп? Телефон или лаптоп? Телефон. Добре, и аз така. Хубава кола или хубава къща? Хубава къща. Супер. Любов или пари? Най-малко излишно. Кажи пари, да те интересува.
Не, не. Любов. Саши, какво направи ти, бе? Добре, пица или спагети? Спагети. Добре, не се замисли много. Ти преди или ти сега? Аз сега. Добре. Официално облечена или спортно облечена? Ами, много обичам токчето от малка официално. Супер! Мнение или мълчание? Мълчанието е злато. Добре. Кафе или чай? Чай. Вечера в къщи или вечера на ресторант? Вкъщи. Супер. Домашарка ли си? Да. Или така с времето се превърна? С времето може би стана. Аз по същия начин. Цена си личното пространство и обичам да съм си вкъщи. Много добре. Кино или театър? Театър. Добре, много добре. И интелектуалец, както е гледател. Моля ви. И последно, лято или зима? Лято. Лято. Еми, да, не обичам и... студа. Да, ти така си се облякла с това пълто, ще кажеш тук. Става ми страшно. Съобразявай се. Добре, да. След като разбрахте, че вижте обича повече лято, е ред да продължим с музиката. Може да ви пусне някоя по-така лятна песничка и се връщаме обратно. Да. Айде. Няма само ти да ме зарязваш. Е, за финал на това супер готино интервю. Не си правете иллюзии, всички прекрасно се разбираме и всичко върви по мети масло. Тук се спукахме от смях в студиото, но за финал се фокусираме върху теб, Мише, и те питам, работиш ли върху следващия албум? Видях, че това са много от коментарите под новата песен. Да, така е, работя върху втори албум. Те хората някакси интуитивно ме усещат явно в каква посока се движа и ще ги зарадвам, надявам се, до година с втори нов албум. Нитю ще влезе ли в този втори нов албум? Вероятно. Добре. Достига си и задава въпроса. Тя ме секна. Аз пътък му ще да попитам. Има ли поне една-две завършени вече от новия албум? Завършени. Ох, да. Добре. Да. Тя е напред. Да нещо. Напред е вече. Ще има ли колаборации? Вече сбавам. Никога така. Това ще си спокъвам. Това ще ви е предаването. Добре. Супер, по-женски, в мен така ми е любил. Идеално. Не бе, нека го поканим. Ела тук по средата. Вижте как си изигра картата правилно, за да дойде по средата. Добре, какво пожелаваш на зрителите за коледните празници, новогодишните, които наближават? Ами да бъдат така весели и засмяни, с готина компания, с готини хора и придружени, разбира се, с готина музика, защото без музика няма купон. И ти не обещаваш музиката от теб? Да, обещавам музиката от мен. On replay, on repeat, need you. Окей, thank you. Добре, и аз да кажа нещо за финал. Благодаря ви, че гледахте Planet Voice. Ако случайно хващате краят на предаването, чакай малко, чакай ти. Може да ни гледате на повторение утре от 13... Не утре, в понеделник, от 13 часа на обяд. Айде вече може да се тръгнете. Чао!